камбани звъннаха безброй, че внезапно стана празник той. И камбани звъннаха безброй. Ученици, равни за посрещане знамето на училището. Мир! Свободно. Знамени групи към пилоните. Ходом. Марш! Ученици, равни за издигане на националния флаг на Република България и знамето на Европейския съюз. Мирно! Свободно. Знамени групи по местата си. Ходом. Марш! Моля уважаемите гости да заемат местата си отпред пред строя. Гости на днешното тържество са кмета на община Сатовча, доктор Арбен Мименов, кмета на село Кочан, доктор Юрий Молов, председателя на Обществения съвет в нашето училище, господин Венцислав Поюков, и бившия учител господин Кумбаров. За откриване на новата учебна година давам думата на директора на училището,
господин Гълъб Челушев. Уважаеми господин кмет на община Сатовча, господин кмет на село Кочан, уважаеми председатели на Обществения съвет, скъпи ученици, колеги и гости! На днешния ден в цяла България всички ученици и родители се събират в училищата за откриване на новата учебна година. Над 720 хиляди ученици днес огласят с детския си смях и радост училищата. Особено радостни са първокласниците. Над 52 хиляди деца постъпват за първи път в България в първи клас. Нашите са много малко, около 13-14 деца, но ние им се радваме искрено, защото те попълват строя и им пожелаваме да бъдат живи и здрави, да продължат през годините движението си до другия фланг на строя. Искам да поздравя и нашите 12-класници, бъдещите абитуриенти. Искам да ви съобщя една много радостна новина, че от последния випуск от 34 завършили средното образование в нашето училище, 28 от тях постъпват в висши учебни заведения. Това е огромен успех за нашето училище и нека всички вие, учениците, да продължите техния пример, да продължавате образованието си в висши учебни заведения. Какво е училището за всички нас, ученици и учители? Това е свещено място, където вие, учениците, израствате като личности, а ние, учителите, отдаваме своите сили и енергия за вашето образование. Искам да подчертая в днешния ден и нашата благодарност към всички родители, които и днес ни уважиха и ни подкрепят в общото възпитание и образование на децата. Скъпи ученици, колеги, позволете ми в днешния ден да изкажа и едно лично свое удовлетворение. Благодаря ви, че в продължение на 31 години ми позволихте да бъда сред вас, да служа като директор на вас и на нашето училище. Особено съм щастлив, че след няколко дни следващия директор, който също е от нашите среди, ще продължи моята дейност. Бъдете живи и здрави и продължавайте славното дело на нашето родно училище. Но пожелавам ви успех на всички и още един път честита нова учебна година. Благодаря. За приветствие към ученици, учители и гости давам думата на кмета на община Сатовча, доктор Арбен Мименов. Благодаря. Уважаеми господин кмет на село Кочан, уважаеми господин директор, уважаеми преподаватели, уважаеми родители, скъпи ученици! 15 септември е празник, импровизиран, учебен за цяла България и разбира се за село Кочан. И разбира се най-много за първи клас и за 12 клас. Позволете ми от името на кмета на село Кочан, от общинска администрация Сатовча и лично от мое име по случай първи учебен ден да пожелаем здраве, да пребъде училището, да се множат успехите, както подчерта господин директора, разбира се, дразновение и ентусиазъм у учениците, всеотдайност и търпение на учителите, както е било винаги, и разбира се, помощта на родителите. Бъдете живи и здрави още веднъж. Честит първи учебен ден. Благодаря. А сега новата учебна година ще поднесе на директора ключа на знанието. Уважаеми гости, родители, учители, ученици!
Днес отново е първият учебен ден и аз новата учебна година съм тук, за да ви пожелая успехи и много вълнуващи моменти. Пред нас е бъдещето и нашата задача е да се докажем пред обществото. Мили първокласници, вие за първи път заставате пред прага на родното училище и се вълнувате за всичко, което ви предстои. Чакат ви бурни моменти. Нека вашите родители бъдат винаги с вас и ви помагат в добри и трудни моменти. Уважаеми 12-класници, вие за последен път на 15 септември сте тук. Пред вас е трънливия път на успеха. Докажете себе си. Вие сте бъдещето. Уважаеми господин директор, на вас поверявам ключа на знанието, защото то е най-важно за нас. Пазете го. Любимия звънец поверявам на най-дългогодишния хигиенист, за да ни буди всяка сутрин. Пожелавам на всички успешна учебна година, на добър час! А сега следва художествено-музикална програма. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубости, блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на еднашко племе. Свърши като филм доброто лято, ненадейно тръгна си от тук, както тръгва тято под зирято, птиците да дират своя юг. Обгорели, весели, здрави, връщаме се вкъщи ние пак, с Богом изумруден дъбрави, с Богом златен черноморски бряг. Планините думат останете, с вас ни беше толкова добре, хвърля се в нозете ни морето, да ни върне или да ни спре. Но звънчето вика ни обратно, властно ни зове да влезем в клас, свърши междучасието лятно, почва новия учебен час. Лятото премина, дойде есента, утрото с усмивка поздрави света, училищен звън, децата зове, чуват се навън, вики смехове. В улиците бързат весели деца и радостно тупкат малките сърца. И скоро като коша с работни пчелици загъмжа школото пълно с ученици. Голямата слънчева сграда от нашата песен ехти, училище почваме с радост, нови прекрасни мечти, другаче с ръка загорява, ми носи цветя от пирин, гласа на учителя Гали достига последния чин. След дългата лятна почивка следиме урока в захлас, другарска и топла усмивка изгрява на целия клас. За родния край всеотдайно и сили и труд ще дадем, обичам безкрайно в училище първия ден. Отново за учебната година разкри училището днес врати, звъни звънец из цялата родина, в села и градове навред канти. И ние, хилядите ученици, към този звън летим като орляк, и с бодрите си весели редици изпълваме училището пак. От лятото ние носим на събрани лъчи и сол от морските води, свеж лъх от сенчестите ни Балкани и много радост в своите гърди. А класните ни стаи приветливи отново срещат ни с добре дошли и забръмчават в утрото щастливи, като роени кошери с пчели. Изпълнено този екот многогласен от септемврийското слънце, озарен начало на животът ни прекрасен, как радостен си пръв учебен ден.
нашата България пресвята, в моя роден бащин край, в нашата България пресвята, за моята слънчева България, за моя роден бащин край, за тебе, майчице Българио, от обич песни бих редил без край. На този мил и благ народ, на тези честни и умни хора, на всички български деца, от обич песен подарявам, на всички български деца, от обич песен подарявам, за моята слънчева България,
девчонкам посвящается. Ягода маленька, оп-оп-оп, крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустинка, холодная картинка, хлопает глазами лево-право потолок. Ягода малинка, оп-оп-оп, крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустинка, холодная картинка, хлопает глазами лево-право потолок. Номер один, девушка краш, я, может, день, сплю уже два. Номер один, сказка моя, держим джин, загадал бы тебя. Реки, реки, реки в реках, ты у меня. Вот бы сейчас с тобой тра-ля-ля тополя. Пойдем со мной в кино, а хочешь не в кино, да ты хоть ну но мне все равно. Ягода малинку, оп-оп, крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустинка, холодная картинка, хлопает глазами лево-право потолок. Ягода малинку, оп-оп, крутит головой, залетает в топ. Такая ты грустинка, холодная картинка, хлопает глазами лево-право потолок. Ай-яй-яй-яй, ягода малинка, ой-ой-ой.
Ученици равни за изпращане знамето на училището. Мир! Свободно. И накрая давам думата на директора на училището да приветства първокласниците, които ще минат през шестиците. Искам да ви съобщя една радостна новина за вас, че по решение на Педагогическия съвет на 27 септември, след няколко дни, ще празнуваме отново патронния празник на училището и Европейския ден на спорта. Той ще бъде неучебен, но присъствен ден. Знам, че вие се радвате за такива събития и за нашето училище е похвално, че участваме в много национални състезания. По традиция, група ученици тази година през месец август участваха в изкачването на стълбите на паметника Шипка. Така че особено ми е приятно да наградя ученичката Ралица Чаушева за постигнато второ място при това изкачване на стълбите. Заповяда да си получи грамотата и книжката. А сега по традиция нека да посрещнем нашите първокласници с добре дошли, да им пожелаем отлични успехи и да минат през символичната шестица, като им излеем пред тях е менче с вода, да им върви по вода. Моя собственик на светло-зелен джип с номер 5853, който знае на кой да го махне, навени пред магазина.